Здравейте хора и добре дошли в нашето видео, в което станах преди малко. Сега е 10 и нещо, някои са на занимания. Хубавото е, че даскалото ми е пред мене и аз просто го виждам така. Вадим очите. Това е румтур. И да, както виждате всичко е сменено. Шкафове, някакъв шкаф, нямам си да, що ми го взеха. Шкафа ми за дрехи. Гейминг, ако мога така да го нареча. Място, на което просто играе игри на лаптоп. Нещо малко по-сериозно от телефон. Тук има една костенурка от толкова... Тя ми е на 3 години сигурно. Още я държа, не знам защо. Защото я купих от... Къде беше, бе? Все едно. Така. Шкаф е тук. Рафта с... Между другото, никой от вас не е питал, но всичко това, което виждате тук, е за косата ми и за зъбите ми. И това е за Xbox-а ми. Там са Xbox игрите. По някакъв начин ни накупаха. Това принципно е такова вакса. Не точно вакса. Беше нещо подобно до вакса. Малко по-слабо. Да. Това е едно преди ваксата. Ето, тук пише, че едно преди ваксата. Това е 4, а ваксата е 5. Гела. И той се казва Мализия. Мализия гел. Нямам си идея какви сте неща. Това са слушалките, които претърпяха доста лоша звука. Докато ги отварях на макс и по едно време се чу. И видях, че са щупени. Сега това е леглото ми. Надявам се да ви харесва това видео. Искам долу в коментарите да напишете колко мислите, че съм висок. Не съм много, само това мога ви кажа. Така че, надявам се да ви харесва това видео. Повтарям го за втори път. Да, дайте лайк, абонирайте се, ако искате. Няма ви награм. И чао!